19 градуса е температурата в Шумен в момента, влъжността на въздуха е 48%, атмосферното налягане е 1018 хектопаскала и се движи равномерно. След слънчевата сутрин, след обед ще е предимно облачно, възможни са и превалявания от дъжд. Вятърът ще остане предимно слаб с посока от юго-исток. Максималната температура ще се повиши до 18 градуса.